Това е ключа от новия ни апартамент. Сега ще видите, влизаме, готово е. Опа! Да. Стените, виждате, всичко е готово. Всичко. Тук са ни автоматичните уреди, защото къщата е автоматична, нали? Правим светле, такива неща. Автоматик. Автоматик всичко, умна къща се казва. Тук заключваме още, ще правя неща, нали? Тук виждате, ако има пожар или нещо, нали? Неща. Тук поръчихме си новите ни компютри и стаята тук ще имаме геймрум, малък някакъв Геймрум. Геймрум. Тук е едно нашето бюро, виждате, ще го сложим тук и да гледаме отсреща и там други хора. Дето работят, нали, отсрещате, нашия апартамент тук е якя. Дайте тук да кажем, вижте горе, нали, сложили всичко. От тук, ето, помните, нали, какво видяхме, да не мислите, че вилизем долу, вижда се, нали, зелено няма още. Страхотна гледка. Скоро всичко това ще е зелено, между другото. Да. Ето прозореца, виждате? Да не падне. Отваря се. Студено е. Да, и директно Цариградско. Директно Цариградско. Това е. Какво друго? Тук ще сложим едно такова бюро, такава от тази страна. Хубаво голямо такова.